Здравейте, бъдещи изобретатели! Замислили ли сте се как нещата, които учите в училище, могат да ви помогнат да създадете бъдещето си? Днес ще се потопим в нещо много интересно – STEM методът. Това означава наука, технологии, инженерство и математика. Хайде да започваме. Представете си, че сте в час и вместо просто да четете за физика или да решавате задачи по математика, вие всъщност строите нещо страхотно. Може би робот или мост, направен от спагети. Звучи забавно, нали? Това е магията на STEM метода. В STEM класната стая предмети като физика, математика и технологии не се учат отделно. Те са съчетани в проекти, които ви позволяват да видите как работят заедно в реалния живот. Представете си го като екип от супергерои. Всеки предмет има своя собствена суперсила и заедно те са непобедими. Нека да видим един пример. Да кажем, че работите по проект за проектиране на водна ракета. От физиката ще научите за силите, които карат ракетата да лети. Математиката ще ви помогне да изчислите най-добрия ъгъл за изстрелване. А технологиите? Това е най-забавната част. Използвате технологии, за да проектирате и дори да отпечатате на 3D принтер части от вашата ракета. Представете си вълнението да видите как ракетата ви се издига в небето, знаейки, че вашите знания и екипна работа са го направили възможно. Вие не просто учите факти наизуст, вие решавате истински проблеми. И ето най-хубавото – не сте сами. STEM проектите са свързани с работа в екип. Ще работите с учениците си, ще споделяте идеи и ще се учите един от друг. Все едно всеки ден е малка лаборатория за творчество и иновации. Учителите също го харесват, защото прави ученето динамично и интересно. Те виждат как се вълнувате, когато решите труден проблем или построите нещо невероятно. Освен това, уменията, които развивате, са много ценни. Критично мислене, решаване на проблеми, креативност – това са инструментите на бъдещето. Така че, следващия път, когато сте в час и чуете за нов STEM проект, нека ви е интересно. Това не е просто поредната задача. Това е шанс да изследвате, да изобретявате и може би дори да откриете страст, за която не сте подозирали. Не забравяйте, че светът се нуждае от хора, които могат да мислят различно и да се справят с трудностите. И точно това ви учи да правите STEM методът. Добре, това е всичко за днес. Продължавайте да учите, продължавайте да изследвате и най-важното – забавлявайте се. Кой знае, вашият следващ училищен проект може би ще промени света. Благодаря ви, че гледахте и до скоро в следващото видео.